Здрасти, хора! Това е моята къща. Ето тук. Не съм се развика кой знае колко, виждате, че не лазвам. Не съм се развика кой знае колко. Това е моята къща. Питал съм си да направя колкото се може по-реалистична. Това е моята ферма за капаци. Тук капаци. Ето сега да разбера фермата. Това е фермата. И така се опирам. Само трябва да отворите капаците и фермата е обрана. Това е моята ферма за капаци. Това е фермата за капаци. И трябва да ви покажа, тези капаци могат да се ползват също нещо. Това е моята голяма статуя на моя брат Знак, който бях преди малко. Тук си го казва чао. И сега да видя да поставим съседи. Вижте се. Ще дойда като измисля как ги се подава от затвора. И аз такова не очаквах да идеи. Сега, господин нашите приятели. Пускаме. И то па нищо не направи. Добре, не бъдете. Да видите сега. Ето. Ще ударим ли сте? Аз ще бъдем дъма. Вие съм една шматка. Да ви пробвам. Ето, освободите най-после. Не, това се пичва от махалата. Интересно. Добра фермата.